сега имам удоволствието да представя министър Божедар Божанов, министър на електронното управление, който е тук, за да поздрави участниците и победителите в състезанието по компютърна лингвистика. Също така участниците в това заседание по компютърна лингвистика, както и всички участници в юбилейната конференция на Института за български език по случай неговата 80 годишнина. Министър Божанов. Аз се изказвам и като министър, и като лингвист, като такъв бях и поканен. В момента ще разчитаме много всъщност на тази експертиза, която има тук в тези няколко дни. По някакво направление, преди две седмици така прибрах в портфолиото на Министерството машинния превед като политика. Министерството на транспорта държаха да стои при тях, но така, казах им, не може, трябва да е при нас. Друга тема, която много интересна и дори току-що обменихме две думи, анализ на законодателството в България. Законодателният корпус всъщност представлява много интересно поле за анализ, във връзка с качеството на законодателството, във връзка с анализа на нормите и как всъщност езика генерира правила за поведение. Законодателството е една така много интересна, абстрактна, но и много конкретна материя. И не на последно място, и дори всъщност може би първо по важност, помощ по линия на дезинформацията. В сряда съм в Европейската комисия, където да говоря с вътрешния комисар, с комисара по вътрешен пазар Тиери Бретон за дезинформацията и всъщност автоматизирания анализ на текст и вземане на решение на база на това ще бъде един от механизмите, с които в средносрочен план ние да се справим с тази нелека задача и този риск за нашите общества. Благодаря ви за труда, който сте положили и на учениците за техния труд. На добър час.